Уважаеми граждани на Европейския съюз, през цялата година Европейския съюз се опитваше отчаяно да използва замразените руски средства или техните лихви, за да създаде някакъв вид фонд за Украйна. Това обаче постоянно се проваляше, тъй като схемите изглеждаха крайно съмнителни и дори наподобяваха кражба на руски средства. Сега Европейския съюз иска да вземе заем, а откраднатите лихви да се използват за погасяване на заеми в бъдеще. Но първо, тези средства никога няма да помогнат на украинските граждани. Те служат само за покриване на дупки в украинския бюджет, като кредитна карта, използвана за погасяване на други кредитни карти. Второ, тази кражба на руски средства може да доведе до ответни действия от страна на Русия, като например конфискация на активи на европейски компании в Русия. И трето, може би най-лошото, това изпраща ужасяващ сигнал. За първи път Европейския съюз не само присвоява средства на свои граждани, но и чужди средства. Правно това е изключително рисковано и ще отблъсне чуждестранни инвестиции в Европейския съюз, защото вие бихте ли инвестирали при един крадец? Next speaker, мадама. Госпожо Лайкова, към вас има въпрос с синя карта от господин Стир. Господин Стер. Съвета на Европа установи, че това са законни мерки, тъй като Руската федерация нарушила международното право. Нещо подобно се случи и с Кувейт. И там имаше нарушение на международното право. Какъв е проблемът с спазването на международното право? Това е ключовия въпрос. Защо е толкова невъзможно да се спази волята на украинския народ да бъде част от Запада? Това е суверенно решение, а вие се наричате суверенисти. Руски средства са изключително трудно да бъдат оправдани по един правен начин. Европейския съюз цяла година се опитваше да намери механизъм, чрез който да оправдае това присвояване на чужди средства. Също така е важно да си припомним докладите и доклада на Драги, който говори за рязко намаляване на чуждестранни инвестиции. И следващия път, когато прочетете за едно такова рязко намаляване, си спомнете дали някой би инвестирал в съюз, който се държи като крадец. Madam Laikova, would you like to take another blue card from... Ще приемете ли още един въпрос от господин Кос? Заповядайте. Благодаря. Един много прост въпрос. Казахте, че финансирането на бюджета е нещо, което се решава от страната. Как стоят нещата във вашата страна? Може би не съм разбрала за Украйна, че може би парите, които се дават за Украйна, няма да отидат за украинските граждани. На ползата за украинските граждани е изключително просто. Всички знаем, че тези средства на първо време ще отидат за погасяване на кредити по други кредити. След това ще отидат за запълване на дупки в украинския бюджет. Всички знаем, че този проект Украйна в момента отчаяно трябва да се инвестира от европейски средства, защото други държави като САЩ вече не желаят да инвестират там. Тези средства ще отидат не за украинските граждани, а за погасяване на дупки в бюджета.